Днеска аз и моят приятел Йон ще играем Granny Extreme. Така, той ще е Granny, аз ще съм плеер. И той ще е бърз колкото светкавица. Не, шегувам се. Но той няма да е Granny. Granny ще е NPC. Девелопер. Extreme mode. Много е страшно. Аз не знам колко. Не знам! Сигурно няма да мога да оцелея. Сигурно за 30 секунди. Сигурно за 30 секунди вече ще съм умрял 8 пъти. Като моя мозък. И това за първи път виждам някой на живо да играе Granny. Аз не знам какво е Granny. Гледай. Какво е това? Това е Granny. What? Granny е баба? Зомби баба. Само един Granny ли има в играта? Да. Granny не видя. Мале, защо толкова дълга? Ти си дете сега. Нека вземем мечето. А всъщност Granny твоята баба ли е? Не. Ало? Така хора малко ми... Я се представи Granny да търква, като я видиш. Не се представи Granny да ми идва. Това ще да е малко странно. Аз забравих, че тук има решетки, хора. Играл съм на Extreme. Минава съм играта на Extreme. Защо питаш? Това видео Where are you? I am in hell. I am in the hell. Ти каза, аз съм в hell, какво значеше? Какво значи? Забравих. Ад. Ад, но английски значи... Добави, служи. Не. А какво? Да, но също значи реклама. Да. А на американски е commercial. Commercial. Хора. Granny включва, окей. Сега е моя шанс. Ние се бъде долу, а тъмно някъде да се обърне. Изчаках доста време да се махне Granny. Sparkplug. Това е добре. Хора, не ми завиждайте, пробвайте. Как ме видях? Ами хора, аз ям така, че... Тя не ни вижда. Не, тя не вижда. Тя като ми мама баба не вижда. Не, What? тя вижда. Тогава защо викаш, че не вижда? Не казах това. Какво каза? Аз казах вижда. Хора, сърцето ми излиза, не мога да игра повече. Оставете лайк, абонирайте се за канал с камбанката. От мен чао. И също така, днес също така коментирайте, не знам дали казах.
и споделяйте видеото. Също така ще ви кажа една забавна новина. Тъй като мисля, че нямате търпение да играя на практис, където бабата я няма. Сигурно, не съм сигурен. Сигурен. Така, днеска ще качим и как играя на практис, така че да ми отпочина малко сърцето. А сега от мене, чао!